И какво става, хора? Аз съм Йолио. Днеска с Калуята ще играем, да? The Past Within. Айде. Добре, сега. Значи ти си The Past, аз съм The Future, така ли? Да, така е. Така. Добре, така се разбираме. Айде. Така. Добре, да, и той го избра. You trust the person. Калуяне, сега имам ли ти Да. доверие, бе? Имам ли ти? Да, чувам те, Ай. чувам те. Добре. Кое да играем? Еми, пчелата. Ами не знам, пеперудата мисля, че не знам. Да. Чакай, трябва да изберем едно и също. Сега на част избирам пеперудата. Еми, добре, аре, пеперудата избираме. Добре. Have choice the beautiful person the past. Да, същото избра. Готов ли си? Да, готов Като съм, играч. Да, готов съм. Айде. Let's make some memories, айде. The future, chapter 1. Айде. Така. Добре. Така. Аз имам кутия пред себе си. Караме да си цъкнат путмана. Чакай. И... Зарежда. Добре, така, welcome. Pass enter, окей, чакай, добре. Pass enter, continue, окей. Така. Добре. Тук, добре. Имаш ли някаква година при тебе? Да. Трябва да напиша някаква година. Имам година. Я казвам. 1926. 1926, окей. Да, окей, добре, прие го. Добре, сега имаш ли нещо като трябва да попълваш квадратчета? Да, имаме като едни квадратчета. Като едни деца. 1, 2, 3, 4, 5. Имаме три редици. По три наред. Смисъл... Да, 3 наред. Окей. Добре, значи трябва да натиснеш второто и третото. Второто и третото на коя редица? На първата. Смисъл караме на първата, второто и третото натискаш. Да. На втората редица натискаш първото и третото. Да. И на третата редица натискаш второто и третото. Не стана. Как така? Странно. Я ми ги кажи пак. Чакай сега. На първия ред натискаш второто квадратче и третото. Да, второто квадратче и третото. Така. На втория ред натискаш първото и третото. Да. На третия ред натискаш второто и третото. Стана тук що, да. Аз ли казах нещо? Няма значение. Добре, натисна го така. Сега. Да. Добре, please confirm that person in the past open the box. Отвори ли бокса? Да, отворих кутията. Добре, отвори кутията. И излезна кибрид. Кибрид ми излезна. Чакай, тук при мен екрана се багна. Пеперуда, айде, пеперуда. Изкараме. Падна ми кибрид. Взех свич. Switch. Такова, пирон ли, как се превежда? Пирон. Да. Ми би трябвало да е switch, да. Сега, добре, аз какво имам? Да, я виж. Ами аз нищо май нямам за сега, което да ми е полза. Чакай сега. Трябва да разгледам навсякъде тук, някъде тези да ги махам. Не, това не става. Добре, Добре, бе, тук трябва да... Окей, досетих се, бе. Това е тук трябва да го слушам. Така. Добре, чакай сега. Тук излезна. Имаме картини. Мисъл, изкочиха ми някакви картини, да. И при мен има картини. Какви са твоите картини? Аз имам един гарван. Чакай сега, значи пеперуда. Първата картина при мен е пеперуда. Моята първа картина е гарван. Сега кое трябва да следваме? Добре, аз трябва да ги променим. Окей, гарван, чай да търся. Добре, първата е гарван. Втората е пеперуда. Чакай. Аз я подминах малко. Добре. Така, втората е пеперуда. Третото е някакво дърво. Дърво, окей. И четвъртото е портрет. Портрет?
Аха, Да, готово. ми някакъв човек за те. Да. Добре, сега на мен ми изкочиха някакви знаци, смисъл черта и кръгче, О, аз имам такова нещо. Аз имам, на мен ми трябва това нещо. добре, отиди натам. Значи, първото, отиде ли? Да. Добре, значи Първото първото какво е черта и горе отдясно кръг. В смисъл като Добре, имам буквата такова. Р. Български. Като все едно Нещо. Р, ама не се докосват. Да, нещо такова точно. Второто Да, след това. е Т, буквата Т. Буквално. Да. Третото, сега то е една вълна и от лявата страна долу има едно кръгче. Да. Добре, Следното какво е? четвъртото е като Да, черта аз го и включих един без да- кръг. Да, аз го включих, просто го научках. Браво. Така. Какво Сега става? ми се паднаха някакви... Кибрите ми се паднаха. Кибрити. Плъх! Да. Имам при себе си плъх, човек. Да. Значи, избяга. имаш ли нещо, такива, които можеш да въртиш, където са като черти, 3 черти? Чак сега. 3 черти. Аха! Да, не да въртя ми да ги местя напред и Да, назад. можеш ли да ги местиш? Да, мога. Еми, До добре. 2, 3, 4, 5. Имам на 5 места, мога да ги слагам. Значи трябва да сложиш първата Да. черта на второто. Добре. Тъй. Втората черта Да. на четвъртото. Добре. И Готово. последната черта. Да. И сега какво Падна ми се става? При мен има батерия. пушек. При мен има Той супер при голям мен пушек. пушна да пуши нещо. Тя котията пушна нещо да се пуши и моята диви нещо. Да. Добре, взех батерия. Това е... И сега- Предполагам добре. Да, къде сега трябва да сложиш тази батерия? Къде верно трябва да я сложим? Може би тук нещо? Моля ли да го отключим? Не, тук явно трябва да вземем Ето нещо. при тебе как е? При тебе как е Буквално си го представя една кутия. В смисъл, буквално една квадратна кутия. И от едната страна има екран, на който дали има стрелки, хикс и Enter. От другата страна ами има при мен е един... по-различно. Ето, чакай сега. Имаш ли намери го, някакъв бе. като... Има, Имаш ли нещо трябва като... да ти кажа часа. Часа ли? Имаш ли някъде да въртиш часовник или нещо да цъкаш някакви цифри? Да, имам. При мен има часовник. Добре, Часовник направи има. го 17 часа, 5 часа и 15 минути. Добре. 17 часа и колко минути И каза? 15. Стана 17 ли? часа и 15 минути. Чакай, че то много бавно се върти по това нещо. На вас хора, ако ви хареса поредицата, може да дадете един палец нагоре и да се абонирате за канала. Така ми помагате изключително много. Стана. Какво стана? Стана, наистина стана. Добре. Падна някакъв портрет. Добре, портрет пада. Чакай. Взех ключ и снимка. И аз имам снимка. Аз обаче не мога да я видя, ако има на нея, обаче сега този ключ някъде трябва да го сложа. Добре, че знам къде. Боже, къде трябва да го сложа за това? Това трябва да ги цъхаме нещо, просто е. Това... Нещо с ключа. Не. Хюстън. Тук имам касета, някакъв зъб, кръв. Тук може би да сложа снимката. Митра. Я проби някъде да включиш нещо. То проблема е, че... Ето тук. Това. Добре, чакай. Чакай. Изкочи нещо като бинокъл с стрелка, кръст и точка. И при мен. Аз това също го имам. Добре. Чакай сега. Добре. Трябва да ми казваш на къде да го въртя. Интересно, обаче при мен всичките са на първото. Чакай, т.е. аз ли трябва да ти ги казвам? Не знам. Не можеш да ги...
Аз не мога да ги въртя. Ами... ти не можеш да ги въртиш. Аз мога да ги въртя. Значи ти трябва да ми кажеш. Мисля, Да, всичките чакай. са на едно ли? Не, аз не мога да ги сложа на едно. Не можеш ли? Чакай, аз намерих някакъв ключ, ми се падна някъде, сега ми изкочи. Ето ключвам това тук. Да, падна ми се някаква маска. Маска. То все е по-интересно са. А, О, сега вече мога да ги въртя. Ето сега ми се завъртиха и на мен. можеш ли? Ами, добре. Да. Може би аз да ти го Значи, кажа. първото е стрелка Да. и е на... Това може като часовник реално да стане. При тебе така ли като часовник? Да, точно като часовник, човек. Значи, Да. добре. Ще Значи, стрелката е на 7 часа. Стрелка е на 7 часа. Стрелка на 7. Добре, чакай само да е така. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Има един кръст, Така. който е на 4 часа. На 4, добре. 1, 2, 3, 4. Да. Аз имам и точка. И точката е на 5 часа. Нищо не става. Чакай да видя, знам 4, съм 5. значи я пробвай стрелката да я преместиш на 8 часа. На 8. Да, стана. Добре. Виждам картини, човек. В смисъл, Картини, аз... Виждаш ли един керамични, като... нещо. Да, Виждам виж елен, някакво око. И от другата планина, страна виждаш ли? виждам пеперуда, планина, дърво, нещо като стая. Куп Виждаш и ли нож. нож? Виждаш ли ножът? Да. Еми, Обаче, вижте, ти трябва да натиснеш пеперудата и дървото. Да. Дървото, добре. Пеперудата и дървото Сега, трябва да... на мен ми се промениха тези като... дето се въртяха. Добре, казвай. Значи, има една точката е на 2 часа. На 2, окей. Стрелката ми е точно на 6 часа. Добре. И кръстът е точно на 8 часа. Така. Добре, отново виждам. Сега трябва да натиснеш пеперудата, Пеперодата. планината. Натисна ли? Да. Стаята Да, вече ми... Да, стана ми. и Само ножа там. Значи кръстът тук пак при мен е на 3 часа. На 3, окей. Точката е на 7. Чакай само малко. 7, така. И стрелката е на 11. Готово. Добре, сега трябва да натиснеш пеперудата, купчето и ножа. Пеперуда, купче. И нож. Или това процепнина ли е, нож ли е, смисъл. Странно, каквото и да е. Не ми стана. Добре. Пак ми ги върна от начало. Така. Значи, стрелката пак е на 8 часа. На 8, окей. Чакай да видя нещо, че... Чакам. Чакай, че нещо много странно стана. То тази игра е странна. Първият път, спомняш си къде бяха? Първият път, как бяха наредени те. О, боже, въобще не си спомням. Изчакай да ви... Я да почвам от начало. Добре. Казвай. Аз не си спомням. Стрелката е на 8 часа. Така. Кръстът е на 4 часа. 4. Добре. И точката е на 5 часа. Така, пеперудата и дървото цъкни. Да. Стана ли? След това... Да, стана. Добре. И сега чакай, пробвай сега точката да е на 2 часа. На 2. Да, точката на 2 часа. Добре. Стрелката на 6. Дай. И кръстът на 8. Добре, стана.
пеперудата, планината, стаята и ножът. Да, направи го току-що. Сега Добре. кръстът на 3, Добре, стрелка 11 така. и точката на 7. Добре, отново стана. Трябва да натиснеш пеперудата, купчето и ножът. Добре, стана този път. Точката да е на 12 часа. Тоест не, точката на 11. Добре, Направи ли го? чак сега, какво ми каза? Точка 11. Чакай, бе, аз още седя тук. Точка 11. Абе, не, бе, чай, че пак, бе, те иска да го цъкнах. Така, точка 11. Стрелката да е на 1 часа. Тъй. И кръста да е на точно Уи, 6. уи. Едно. Добре. Чакай. Чай, че се задай, чак. Изкочи някаква жена с маска. Нема. Аз съм тази, аз съм тук, аз съм това. Па погледнах през тебе ли, не знам. Какво Аз виждам направи? някакво око. Аз виждам някакво око. О, боже. Чай сега. Като едно дупка, където изглежда все едно като бинокъл ли? Аз не знам. Плох. Чакай, имам плох някакъв. Какво трябва да го прато? Не, избяга. Имам ги ръчките вече. Добре, Значи, намери ли? Първата ръчка е надолу, Така, втората ръчка е надолу пак, така, третата нагоре така. и петата надолу. Петата трябва да е надолу. Добре. Става. Взех yellow floppy диск. Добре. Така са то диск. Тук може би да... Не, това не трябва ли да е касета? Не, добре, те е тук. Така. Тук може би нещо. Не, чакай. Добре, не и тук. Къде ще са това? Ето тук. Аре бе. Какво? Може би... Не, тук. Добре. Има ли някъде където да го сложиш? Ето бе. Сложи го, чакай. Може би... Или какво? Добре, чакай, зарежда. Лоудинг. Значи, добре. Така, айде пак. Бъгва... Ковчег. Ковчег би сега Ковчег показал. ли? Да. Аз имам ковчег. Добре. Credit code and the person... Добре. Добре, окей. Значи... Имаш ли нещо да местиш букви, да цъкаш, не знам какво? Аз имам само едни букви. Добре, значи да първо пише име, нали? Алберт. Да. Добре, значи натисни А, Р и Т. На Алберт. Да. Дали натисни А, Р и Т? Да. Вандербум. Ева ти фамилията. Така, на фамилията трябва да натиснеш Н, Б и Б. Не стана. Какво? Чакай, да няма... Да не би да трябва да натисна другите букви. Много странно те бигат. Добре, да кажем, добре, ще го пробвайте и това е добре, не. Добре, натисни Л, Да. Б и Е. Да. Така, на втория ред сега натискаш В, А, Д, Е, Р, О, О. Кои трябваше да натисна? На второто или на първото? На второто. Така, значи В, Да. видали, А, Ди, Да. Е българското, нали, Р, Да. и О. Да. Пак не стана. Тук ще стана. Стана ли? Да. Добре. Имаш ли нещо като... Трябва да въвеждам код, някакви букви. Имаш ли като РВДБ? Чакай сега,
трябва да ги... Р, В, Д, Б. Ето това е кодът. Чак. Я пак ми кажи. Р, Р. Да. В, Чай сега да го намеря, чакай. Така, В. Д, винаги Д Да. и Б. Оп, добре, става. В момента ми пише зъб, в смисъл... The person in the past. Така. Кем също 30. Така. Значи, трябва да намериш... Да. Зъб, ухо и кръв. Блод. Да, това ми го показва вече. Ами, Първо трябва да направиш зъбът. да. Преди да появят ли си? Чакай, Чакай, че много странно трябва стана. Чай, сега трябва да намеря зъб. Ето. Добре.